Скъпи братя и сестри, днес чухме историята за Закхей. Тази история много често четат, разказват, проповядват върху него по време на евангелизационни събирания. Много е подходяща история. Да канят хората за покаяние, да канят хората за промяна, да канят хората към обръщане към Бога. В тази история темата за нашата проповед ще бъде не как Закхей прие Господа, а с каква скорост взе решението. Затова и заглавието на проповедта съм озаглавил "Не отлагай неотложимото", защото много често ние изпускаме точния момент в нашия живот, последствие от който страдаме. В Лука 19 глава 8 стих четохме следното: Закхей стана и каза на Господа: "Ето, давам половината от имота си на сиромашите и ако съм ограбил някого, ще му върна четворно." Амин. Това беше неговото решение. Това беше нещо, което беше на момента, мигновенно. Само докато Христос влезе в дома му. Докато другите обвиняваха Христос, че Той е влязал в грешното място, Той е посетил на грешния човек, Той излезе най-правилният човек. Защото Той беше онзи, който взе решението точния момент. И както Христос каза, че човешкият син дойде да потърси и да спаси погиналите. Той не е дошъл да извика праведните, а да спаси грешниците. Исус често проповядва на хора от различни класи. Фарисеи, бирници, занаячи, обикновени хора, работници, дори и роби. Много от тях, чувайки призива на Исус, се покаяха и започнаха да следват Господа. Но имаше и хора, и то много, които, подобно на богатия младеж, си тръгнаха с наведени глави, защото не успяха, не можаха да вземат решение в точния момент, тогава, когато беше необходимо. И така всеки пита поне веднъж в живота си, ако не няколко пъти, какъв е смисъла на човешкия живот? Какъв е смисъла на моя живот? Защо живея? Защо съм дошъл на този свят? Но Светото Писание много ясно отговаря на този въпрос. Апостол Павел в Ефесяни пише следните думи: "Благословен да бъде Бог и Отец на нашия Господ Исус Христос, който в Христос ни е благословил с всяко духовно благословение в небесните места, както ни е избрал в Него преди създаването на света, за да бъдем святи и без недостатък пред Него в любов." Амин. Ето това е смисъла, да бъдем святи пред Господа. Не знам, може друг път също съм споменал това нещо и скоро, когато пак имахме един разговор с един мой брат и когато обсъждахме този въпрос, какво очаква Бог от нас, и отговорът е онзи отговор, който Христос каза: "Бъдете святи, както аз съм свят." Ето това е целта на нашия живот, да бъдем святи, да бъдем богоугодни, да бъдем приети от Бога. Човекът, който е по образ и подобие Божие, обаче съгреши и поквари природата си. Защото той беше повикан да бъде свят. Той бе създаден да бъде свят и беше свят. Но сгреши. Увреди душата си. И само по Божията милост имаше възможността да възстанови увреденото
и да заслужи спасение. До идването на Христос хората нямаха тази възможност. Ние вчера по време на изучаването на катехизиса дори така говорихме на тази тема. До идването на Христос хората бяха лишени от тази възможност да поемат пътя към спасението. За съжаление, повечето хора избягват от тази възможност, която Бог даде чрез Исус Христос, когато отлагат вземането на решението да следват Христос. Те се грижат повече за тялото, отколкото за душата си. Те са погрижени повече за материалните си нужди, отколкото за духовните си нужди. И човек отляга спасението на душата си, оставайки го в несигурното бъдеще. Ще дойде и време за това, казват мнозина. Не е сега точно момента. Например, младите хора си мислят, че са още млади. Искат да живеят, да бъдат щастливи и едва в зряла възраст ще мислят за душата. Още е рано. Имаме сили, имаме енергия. Нека да се насладим на живота. И стават зрели хора. И когато вече са на зряла възраст, те се оправдават, като казват, че невъзможно е да мислят за спасението на душата, тъй като имат семейство и хиляда и една грижи. Не могат да оставят всичко това и да отделят време за душата, защото имат ангажименти. Няма време. Работят в 2-3 места, за да осигурят прехраната на семейството. Нека, когато се пенсионирам, тогава ще мисля повече за душата си. И когато дойде старостта, казват, че нямат вече сили да ходят на църква. Няма сили да се молят. Не могат да постят, защото пият лекарство, а е нужно да хапнат нещо. Очите им вече не виждат добре, не могат да четат Божието Слово. Ушите не чуват добре и вече не могат да чуят проповедта на пастора. Нека когато приближи момента да отделя от този свят, ще извикам пастора, ще се покая, ще взема последно причастие и ще се прибера при Господа. Така както младите, така и зрелите, така и старците отлагат спасението на душата си, забравяйки, че смъртта може да ги сполети неочаквано и да ги намери неподготвени. Ние сами сме станали свидетели на мнозина подобни ситуации. Всеки губи безценната възможност да бъде спасен, която е била откупена от толкова висока цена с кръвта на Божия Син, Исус Христос, отлагайки неотложимото. Те пропускат спасението, смятайки го за твърде трудно и скучно. Има време, казват те. За всичко има време. Дори цитират Божието Слово. Нали? В притчи пише, има време за всичко. Но Божието Слово също така казва, сега е момента, когато чуете благата вест. Сега е момента. В действителност пътят на спасението, макар и тесен и труден, е преодолим и поносим с помощта на Господа, естествено. Не с наши сили. Хората отлагат спасението си, защото им липсва решителността да видят греховете си, да се покаят и да поискат прошка от Бога. Много е трудно за човек да признае, че нещо не е наред в живота си.
Можем ли да си представим каква смелост е била необходима на грешницата, която е влязал в дома на фарисея, помазала краката на Исус с скъпоценното елей и ги е обърсал с косата си? Нима тя е по-смела, отколкото всеки един човек по света. Тя влезе там, където не знаеше дали ще излезе жива. По това време, в тези традиции и обичаи, които имаше. Грешница да влезе в дома на фарисей. И не е достатъчно, че е влязъл в дома му, че ще помажи краката на Исус и ще побърши, ще докосни краката на равина, на учителя. Каква смелост е било нужно, но тя е взимала решението на точния момент, точното време. Главният герой на притчата за блудния син, разказана от Христос. Блудният син не започва пътя си на спасение с молитва и пост, а с думите, които са първата стъпка на покаянието за всеки един човек. Ще стана и ще отида при баща си и ще му кажа: Отче, сгреших против небето и против тебе. Той просто взе решение и тръгна с тези думи. И той стана, отиде, и какво се случи след това, известно е на всички нас. Баща му прие, смени дрехите му, изкъпа го, сложи хубави дрехи, направи хубава маса и каза: наслаждавай. Отново си от дома. А с какво започва пътя си на спасението този бирник? Закхей. Закхей, между другото, някой от съвременните хора го наричат като шеф на мафията във Ерихон. Той е бил началник на бирниците. Той е бил много влиятелен човек. Много корумпиран и влиятелен човек. Но той стане и обеща на Господа: Господи, ето от сега нататък давам половината от имота си на сиромашите. И ако съм ограбил някого от нещо, ще му върна 4-кратно. Това беше неговото решение. И когато човек започне да се бори с греховните си навици и страсти, Бог става негов помощник. Когато Закхей направи тази стъпка, той беше сигурен, че прави пред правилния човек. Пред Господа прави. И каквото и да се случи оттам нататък, Христос е с него. Ето затова той взе това решение, защото той се довери на Христос. Всичко, което заобикаля човека, е призвано от Господа да служи на безсмъртната душа на човека. Всички материални неща, които ние виждаме около нас, са призовани да служат на нашите души. Следователно, първата грижа на човека трябва да бъде грижата за душата, а не за цялото. Материалните неща трябва да му служат като средство за спасението на душата му, а не за наслаждаване на физическите наслади. Христос противопостави човешката душа на видимия материален свят. Той казва: каква полза ще има човек, ако спечели целия свят, а живота си изгуби? Амин. Ето това постави Христос пред нас. Човешката душа, за разлика от видимото и преходното, е безсмъртна. Всичко материално един ден умират, но душата не. Апостол Павел пише в Галатяни: който сее за плътта си, от плътта си ще пожъне тление, а който сее за духа, от духа ще пожъне вечен живот. Амин. Ето това е формулата на Новия Завет. Това е формулата за духовната, за грижата за духа, за душата.
Човекът е смъртен и странник на тази земя. Всеки човек, напускайки този живот, ще застане пред Бога и ще даде отчет за живота, който е живял. Никой няма да избегне това нещо. А Бог е свят и Неговото Слово е свято. Павел казва, всеки според своя труд ще получи своята награда. 1 Коринтияни, 3 глава, 8 стих. Затова казвам, че ние трябва по-често и постоянно да четем Словото, защото всички отговори на всички наши въпроси е написан там. Ще дойде времето на жътва и човек ще пожъне това, което е посял. Това е истината. Ако е посял грях в пустинята на душата си, тогава ще пожъне горчиви плодове. Ще дъвчи кактус с много будли, горчиви. Ще дойде времето за награда и Бог ще възнагради изобилно онези, които, спазвайки заповедите Господни, са устояли в добротата и са вършили добрини в живота си, доверявайки се на Бога, отказвайки от изкушенията и са устояли на изпитанията. Той няма да остави без наказание онези, които не са се покаяли и са устояли в греха. Това не са думи, с които искам да заплашвам. Това е Божието Слово. Божието Слово ни учи това. За да може човек да съживи мисълта за вечността в себе си, е необходимо само да си представи в какво състояние е починалият човек. Дали има нужда от слава, почит и богатство. Човек, който е умрял, има ли нужда от тези неща? Няма. Дали имаме народно такова, нищо със себе си няма да носи онзи свят. Човек, който умира, на него вече не му е нужно нито слава, нито богатство, нито почит. Материалните неща биха му помогнали или навредили, докато е бил жив. Човек очаква или вечно блаженство, или вечни мъки. В зависимост от това, какво подготвя за душата си на земята, за какво е използвал своите материални възможности. За добри дела или за егоистичните си цели в живота. Синът Божий дойде на света, пострада и беше разпнат за спасението на скъпоценните души на хората. Онези скъпоценни души, които са призовани към вечно блаженство, а не към наказание. Никого Христос не е призовал за наказание. На всички е призовал за вечно блаженство, за вечен живот. Въпросът е друг. Че всеки един човек има свободната воля сам да реши какво избира. Християнството не е просто учение, не е просто богословие, не е просто някакви правила. Християнството е начин на живот и безценна основа, върху която се гради духовният живот на човека. Затова Христос е казал: всеки, който чуе тези мои думи и ги изпълнява, ще се оприличи на разумен човек, който е построил къщата си на канара. И завалят дъждът, придойдоха реките, духнаха ветровете и се устремиха върху тази къща. Но тя не падна, защото бе основана на канара. И всеки, който чуе тези мои думи и не ги изпълнява, ще се оприличи на неразумен човек, който построи къщата си на пясък и заваля дъждът. Придойдоха реките, духнаха ветровете и се устремиха върху тази къща. И тя падна и падането беше голямо. Амин. В Матей 7 глава четем това нещо. Който чуе и изпълнява, който чуе и не изпълнява,
Много е важно не само да слушаме, не само да научим, а да изпълним. Затова казвам, че християнството не е учение, християнството е начин на живот. Християнството ние трябва да живеем ежедневно, не само неделя, докато бързаме към църквата, а всеки ден, всяка сутрин, когато отваряме очите си, ние сме християни. Денята започваме като християни и завършваме като християни. Когато Захей взе решение, без да се бави, моментално, на точния момент, ето давам половината от имота си на сиромашите и ако съм ограбил някого, ще му върна четворно. Това беше неговото решение. От тук нататък вече ще живее по християнски начин. Тогава ние получаваме Божия отговор. Христос каза на Захей: днес спасението дойде в този дом. Амин. Нека този израз от Господа да чуят всеки един човек в живота си. Нека всеки един от нас, мнозина от нас сме чули този израз от Господа. Днес в този дом дойде спасението. Но онези, които все още не са чули този израз от Господа, сега е момента, днес е денят. Не утре, не другата неделя, а днес и сега. Днес ти имаш възможност да вземаш това решение, скъпи братко, скъпа сестро. Днес и сега имаш възможността да предадеш сърцето си, живота си в ръцете на Господа и да вземаш решението, че от тук нататък няма да живееш живота, който си живял до сега, а ще живееш живот угоден на нашия Господ. Живот, който Бог иска да види в нас. Утре може да е твърде късно, защото утрешния ден ни принадлежи на нас. Кой може да застане и да каже: аз утре ще се събудя? Дори малки дечица не могат това нещо да кажат, колкото и да е страшно. Никой няма гаранция за утрешния ден. Сега е момента. Сега е денят. Днес е денят. Затова нашият призив към всеки един е това: не отлагай неотложимото. Утре може да е късно. Реши днес. Реши сега. Прегърни здраво нашия Господ Исус Христос. Прегърни нозете Му и се наслади на Неговата спасителна любов. И ще чуеш Божиите думи, Господните думи, който казва: днес спасението дойде в твоя дом. Нека Бог да ни благослови. Амин.